И здравейте, пичове, Двибок 7, аз съм Дениплей и тук съм с моите приятели TDK Емптън и Winrarcho 1337 и в този епизод ще направим пекарна. Значи сега първо ще идем да набавим коблстоун. Ето ни градинката. Много готина. Значи елате първо да идем да се наспим. Всички идвайте. Чакайте. Така сега лягаме. Така. Ставаме. Отиваме. Хора, вече е доста. И колко крипари, погледни я там. Виждам. Така, сега отиваме да наберем коблстоун, пак казвам. Айде да отиваме. О, get sand. Стон. Тях и коп, аз го взимам, браво. Още. Опа, извинявам се. О, да, пак се извинявам. И хора, в този епизод го снимаме в 1 часа и 32 минути нощта. Много. Копам, но виж. Какво прави? Без ли гащите ни? О, кол! Един крипър, така ме уби, имах 16 лева, ама 16 лева и ги взе. Мах ти гадния. Цъпи вътрешка, он желязо. О, бе, кой? Абе, престани ме биеш, бе! Да те бия. Ей! Престани ме биеш, що ще килна, аз ти казвам. Леко. Значи, колко съм вече? Моми, не взимаш. Тук се изкачваме. Значи имам 47 коблстоун. Аз съм 60. Да, ти си крадец. Криза и спасил. Ох, още желязо, айрон. Вие колко имате? 64. Аз таки 23. Значи аре да отивам да го правим. Пък като не стигне ще дойдем и ще вземем. О, динята е пораснала, ще я взема. Да ми обясни на хората, що пак правиш пекарна. Правя пекарна пак, защото ми щупиха оралда и трябва всичко от начало. Но няма да е същото, просто не знам. Така, значи сега е тук, мисля, не е тук. Пекарната ще е тук. Значи настрани ще е 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, правите вие по-мъничка, не може да я направите? Сте много смотани. Е така. Сега ще ви кажа колко ще е. Спри. Значи. Спри, аз сега ще ти кажа. Значи 1, 2, 3. На четвъртото така, 1, 2. Значи е така ще е. Е така. Айде. Сега ще ви кажа 1, 2, 3, 1, 2, 3. Значи и точно така трябва да е. Давайте с пекарната. Тази поредица мисля, че ще е само с TDK Емптън и с Winrarcho 1337. Това вече е 6-ти епизод и вече снимам почти само с тех. Така. И сега е така. Няма да е кой знае каква. Но да... Ама да...
Готови сме. Така, кой ще да е... Стъкла... Чакай, аз сега ще... Не, атевиста не взимай стъклата. Що няма да ги правим, няма да ги слагаме такива, изчакай. Къде са стъклата, бе? Ела ми дай малко. Ела, бе. Значи, какво ще ви да правя? Кой има коблстоун? Аз? Колко? 51. Чакай. Дай ми ги всичките. Повече няма да ни трябва, дай ми ги. Дарал си ги, човек. Не си ми дал нищо. Опет. Ти ми даде 32, но каре. Знаеш за какво? За печката. Някой да почва да прави печки. Аз направих 4, защото нямам повече. Значи ще направя стъклата на тънки. Готово. Направих ги на тънки. Направих 4 печки. Така. Така ли ще са стъклата? Окей. No problem. No проблемо. Така. Значи мисля тук ще е крафтинг тейбъла. Да, е така, точно така, много хубаво. Сега че е да го довърша, бе. Омага. Я някой да ми даде малко коблстоун. Трябва ми около... Някой да ми даде... Малко. Така. Така. Кой ще направи един крафтинг тейбъл? Чая ще направи един. Готово направих. Един чест да сложил. Не, чест не. Пекарната чест. Направете още печки. Че да сложа тук стъклата. Така. Кой ще направи печки? Ето, пекарната е готова. Много готина стана. Какво точно още не е готова? За сега трябват ми още 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Още 9 печки трябва да направим. Значи се наям диня. Аз сега ще да. Аз сега събирам коблстоун. Колко казваш, че трябва да? Още 8-9 печки. 8 точно май. Още едно. Той вече направи сигурно. Аз вече взех 30 коблстоун. Имам 3 от това. Готово. Я да видя как стана. Перфектно е. Айде само така ще направим, равнете се. По-да само ще го направим от коблстоун и приключваме епизода. Ето хора, вижте колко хубава стана пекарната. Тук ще печем всичко. Само едно ще направя. Що смееш, бе? Само една врата и сме готови. Сега ще направя. Готово направих една врата. Вече направих. Омага за какво? Сега правя. Омага махнете я, бе. Оставете сега на мен, аз знам какво ще направя.
Да, тук ще сложа една кошара. Ще видя как се правиш, така ли се правиш? Е така, вижте колко яко стана. Отиваме в пекарната. Вижте, бах ти готиното. Хора, това беше от мен. Това беше от нас по-точно, аз бях DaniPlay. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се за нас, влезте в моята група, фенове приятели на DaniPlay. Така. И чао от мен, кажете чао. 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 Аре, бай.